Здравейте и добре дошли, скъпи гости, приятели и колеги, на днешната международна конференция на тема за изключителна важност, бих казала, за много от нас в тази стая, но за съжаление е доста щекотлива в последните месеци. Темата за правата на еднополовите двойки в брак е относително нова за България и неизследвана. Както е трудна и по-широката тема изобщо за равноправието на лъгбата и хората в България. В България сме свидетели на системна дискриминация и демонизиране на образа на лъгбата и хората. И за съжаление това не е изненадващо. Данните показват, че в последните 5 години степента на приемственост намалява. Това са данни, които идват от годишния обзор за правата на лъгбата и хората в Европа, които ежегодно провежда Илга Европа, популярна като Rainbow Map. За 2018 година България отбелязва 24%, докато през 2014 е отбелязвала 30%. Това означава, че в последните години всъщност вместо ситуацията у нас да се подобрява, тя за съжаление се влошава. Това е ясно доказателство, че ширещите се социална изолация, институционална дискриминация спрямо лъгбата и общността са реалност в нашия живот. Слава Богу, има и добри примери. Ще имаме удоволствието по-късно днес да чуем и презентация на колеги от Малта. Малта е държавата в Европа, която постига най-висок резултат, 94%. И те обаче не успяват да достигнат 100%, т.е. никъде в Европа лъгбата и хората нямат истинско равноправие. И на фона на този контекст, на фона на джендър истерията от тази година, на фона на всички трудни думи, които често чуваме в България, за мен е истинско удоволствие, че днес ще успеем да поговорим за правата на еднополовите двойки, които имат сключен брак или съжителство и какво се случва всъщност с тях, когато идват в България да си почиват, да живеят или да работят. Днешното събитие е част от национална кампания за проучване правата на пребиваващи в България еднополови двойки с брак или съжителство в Европейския съюз, което е координирано от Центъра за изследване на демокрацията, където аз работя като анализатор. Целта на кампанията всъщност е да се противопостави на дискриминационните практики, които срещаме както на национално, така все още и на международно ниво. Партньори в нашата кампания са лъгвата организациите, младежка организация Deystvie, фундация GLAS, фундация ресурсен център Bilitis и платформата за човешки права Маргиналия. Благодаря на домакините от GLAS днес за това, че организират тази изключително важна конференция и благодаря много на нашите гости от Малта, Ирландия, Холандия, Чехия, извинявайте, Румъния и колегите от България, които ще споделят опита на своите държави в преборването на проблемите с равноправието на лъгбата и хората. След мъничко ще видим едно видео, което е част от нашата национална кампания за справяне с дискриминацията срещу еднополовите двойки. Накрая ще видите, че то призовава да подпишем петиция. Всъщност в нашата кампания има две петиции. Едната е национална и тя таргетира българските власти. Може да бъде открита на уебсайта на проекта lovemovesbg.eu. И ви приканвам да подпишете, ако вярвате в каузата на равноправието. Другата петиция е на европейско ниво и тя таргетира европейските институции, тъй като, както ще видим по-късно днес в дискусиите, равноправие на ниво Европейски съюз също не съществува. Следете сайта на All Out. Там вече е качена кампанията, така че можете да я подкрепите.
Благодаря на домакините от Дома на Европа днес за гостоприемството и пожелавам успех на форума. Нека да видим видеото. Дари кандидатства като сама жена и няма да има никакви проблеми, ще получим одобрение. В заявлението обаче имаше поле семейно положение, имаше поле съпруг или партньор. Преценихме, че не е окей да се налага да лъжим за тези неща и да минаваме през страничните вратички. Когато обаче се стигна до държава като машина, като система, просто получаваше мнение. Това не е нещо ужасно, разбира се, но просто би бил поредния път, в който ще чуем не там, където повече хора да не се замислят, че могат да получат някаква сблъсъка.